селото е в дясно от нас, а в ляво е хотелската част и плажа. Добре. Ето ги. Хотели, почивни бази в ляво, селото е... Тия къщи са недоизградени още тук вляво. Той си. Така? Да не изглеждат? Не изглеждат. Ето е там на плажа централния и най-голямата сграда е руския хотел, където е селото там. Вие Касурите много. като че да отидем към селото. Да. А после ще и морето се неща. Там на местото. Тук е едно важно кръстовище, което да, човек да знае да отиде. Ясно. Това е специализираната болница, където беше баба. Дял? Кой е бил там? Баба ти е Мими. Ага. Далече. Генерално. Болница за лечение на опорни двигателен апарат, който е със здравна карта. Той също е там. Той е хотел. Хотел ли? Е сканал, да. Трябва да минем да питаме за цените. За някакви телефони. Още малко нататък беше магазин. Напред е център. Ще спърт на другите автомобили и ще тишко. Това ли да е? Семейен хотел. Може ли да е това? Паркира тук. Аз така го разбрах, може и да съм с грешка. Ами вие кажете на къде да вървим? Ами, в дясно е първият етаж, там ще стоите. Добре. Нагоре са 4 стаи. Може ли да отворим през терасата? Да видим какво. Тук отзаде е двора. За колко човек общо е хотелчето? Повече 30 човека. И 30 човека. Мисълта ми е, че тази компания е шумна и те не искат примерно някой да им прави забележки, че да говорят високо, че са стояли до късно. Най-добре да потърсите някъде павилната зона или почивните станции. Добре, може Това е толкова шумна, да. че аз не мога да седем още 15 лева да ги пазя. Разбира се, Как бунгалата там просто работа, защото трябва да пусна никой. Те са 5 бунгала с монтирали лева, бани, табуретни, телевизия, консумация, добре, можете да ми кажете какви са цените, за да мога да предам и вече хората сами да се направят сметката дали имат... Аз работя на народни цени, 10 лева на легло. 10 лева на легло. 15 лева, 17 лева беше то последно време, което дори прави пазаруци и какво ги правиш? 10 лева на човек за вечер, така ли? Зависи за колко време са. Да, и общия ви капацитет е 30 човека за целия хотел. Да. Значи, за да вземат целия хотел, им трябва 300 лева на вечер. 20 стаи имам начива, които да кажем 10 може да се ползват. 10 стаи. Така ли са двойни? Имам тройки, И двойни, имам и тройни. двойки, имам четвърки. И четвърки. Нагоре може да видим? Да, ще отворя. Тук имате хладилници, кухня, бани и туалети. Има ли към всеки етаж? Значи на този етаж или в другите
Там има фактически от четвъртата има баня туалета. Тук ползвате едната баня. Затова казвам, че не ги давам всички. Ще отговорим, че навсякъде сме приключили. Долу казвате има баня туалетна, така ли? Че не ви разбрах. Има в едната стая, в четвърката има и също в тая стая двойката пак има. А не всяка стая има, така ли? Тук има на всеки. На втория етаж, да. Само в тая стая полза тая баня тук. Тая стая друг никой не влиза. Да, супер. Тя е за, кажи речи, 4 човека. Пак има тераса. Изглед към селото. Цари отстрани. Има ли възможност да отворите камбаните да видя как е? Да, тук е тая отпадка. А тук си има. И всяка има, другата стая ще има. Топла вода има през лятото по всяко време, нали? Да. Десно. Правилно, че закурите баня. Добре. Тук е кухнята за готвене. Нали? Ходилници. Прекотят някакви за готвене. Не можем да кажем, че се готви. Няма печка, няма фурна, такива неща. Нали? Котлони. Няма, защото една година има такива и после имаше. Ама като цяло позволявате ли да се готви? Някой барбекю да се прави отвънка с кара? Но има барбекю, да. Отвънка може да се прави. Това е четвърката, и пак банята туалетната. Четвърка стая с баня и туалетна. Да. Чудесно. Имат и голяма тераса тук. Затъра много право. Така. Тя е обща с тая стая. Къде са тези хората? От София. Нали, трябва да се разменим после с вас телефон за връзка, контакти. Ако искате близо до морето, имам приятел, който има вили дърва. Вот и всички други са такива. А долу ще отидете. Да. се занимават. Не, рибар, риболовец съм и ловец съм и рибар съм. И аз. Така сте ходим на подхода. И краставите магарите са надъшани. Никакви подхода цял, като има риба риболовец. Сега брат ми влезе за палана до промата. Няма да я стигам се за добре. Подход за колесарне. Има едно мисленце. Там на Пътяска до своя мост, който е стихнал На пяска. на Пяска, да, на Пътяска има закон. Колко човека влизат в едно бунгало? За едно семейство ли е направено? От 3 легла са вътре, 3 легла. пък те си влизат. Наплява е банята туалетната. Двата си, колко човека влизат? 3 маси, 4 семейства с малко деца. Да. Тук колко е цената на едно бунгало за вечер? 30 е бунгало. 30 лева цена на бунгало. А имате ли различни цени за юни, юли, август, септември или една цена? Аз съм ще българ. Начало до край. Значи тук е 10 лева на човек. Нямам това да ги дигаме цените, да ги сваляме. Да, с маси и столови отпред. Беседките събират се, имат 2 маси осветци, като отиват и било. Да, беседка, 2 маси. А тук има ли условия за барбекю, за скара? Да, е там спя. Къде? Е там.
Аха, ето тук правят барбекю. Това ли е? Ама тук е скарата, гледам. И маси има, две. Тук е за децата, е добре. Ами... Добре, трябва да ми кажете вече как... Моля? Не им се го много да Ма тих нямаш. Какво бунгала? Телевизори имаше, ама някакви стари. Да. Много стари. Ма те хората няма да гледат най-вероятно телевизия. Абе, знаеш, ще се вземат лаптопите, интернета. За да береш в къща, какво си? Не знам за интернет дали има. Мобилен. За 10 лена на вечер, толкова. Съмнявам се в селото да е... Тук в селото дали ще има друг хотел? Хотел в селото, да, нали го видяхме ето тук. Сега ще има. Ня я видим там как е. Тук с руското знам. Това ли е хотел? Предното. Двете знаме. И двете ми изглеждат на хотел. И това е онова. Тук има къща за гости със сигурност. Това беше хотела. Хотел аз. Видях по време. Че има и гости. Тук те. Така. Не слабо. С хотелски стаи. Цените какви са тук на... Ами тази година до 15 юли бяха 10 лена на легло. 10 лена на легло. Сравнително ефтино. Да. До 15 юли, а за август месец? 25 дена стаята беше. Тоест 12,50 на човек. Да. А те са само двойни стаи, така ли? Има и тройки. А за семейства? Значи за деца до 14 май на половин цена, пък под 7 години безплатно. И климатици има. Добре. Добре. Дълго години имаше руснаци, обаче нещо. Заради това има руско знаме. Да. Тая стая на къде гледа? На изток. Тук по-добре изглежда. Може ли да дръпна? Морето се вижда, но никога. Съвсем малко. Далечината. Евентуално, ако дойде някой... Столова пак. Столова, ама имате ли ресторант тук? Барбекюто е долу. Заведенията работи за лято, работите не заведенията. Барчето на време тук масата е. А тук готвите за обяд? Това е барбекюто. А това тук до вас пак ли е семейен хотел за гости? Не сам. Той се направи къща човека и... Ама отдава ли се за гости под наем за лято? Не запознаем, не знам. Не, той си го държи. Не, Това се е частно, така? частно. Не пускат външни хора? А той е барбекюто тук. Има те спейки се слагат тук лято. Да. Ама то няма почти никой не идва. Що? Не знам що. Не идват хората. Специално тук не идва, да. Тук се пече Да, като такова той е барбекю, нали. и вие ги изкарвате всички маси, столове и пейки. Ясно. А остани казвате, това е хотел само за Не, той си лични държи. приятели.
Той си ги държи, той се оправя. Да. Ето ги леглата. Ами добре. И предполагам и диви прасета влизат вътре. Сигурно, да. Хотелската част. А тия къщички тук вляво? Всичко не е с Купиш вила зона. форсейл. Явно нов обект. Продава. Аз те ги продават, се ги строят в момента. Да, много построени са. А са далеч от морето? Нали? Не, близко. Тук вече е близко. Там за търветата. Мити тръби, почивна база, синя бар, синева шума, комплекс русалка, вилно селище. Ще не гледаме ли те? Или навръщане? Ние навръщане от другата страна. Ако искаш да мина да ги... Ами да. Да видим какво представляват. Той е занемарено да не вижда. Аз тук не съм идвал, признавам си. Не съм идвал и аз. Курортен комплект Джордаш, бунгала. Само че за това. Те Една бригаднична рецепция за резервация ударена. Ето я го снимай. Сега ще звънна. Цялата база е с бунгала, така ли? Какво има във всяко едно бунгало? Има 3-4 легла, Да. баня, Да. Тук примерно е за маса, едно семейство с легла и тераса. Да. изграждане на дърво. Цените какви са тук при вас? И на 14 лева бе на това лято, На човек. обаче само тройки и четворки, активния сезон. 2-3 спът или 42 или 50 и колбаса. Добре. Те работя в активния сезон. Иначе Активният ви е юли-август, или? Без юни, нали така? без Да, юли-август. Тук пряк път за плажа има. имаме една артистка тук през Коншинска, като не мога сетя, тая да Като на усетят бой. няма да сетя. Добър ден! Идваме да разгледаме базата. Можете ли да ни покажете какво имате? Това имаме. Хотел имаме, бунгала имаме, фамилни къщи имаме. Фамилните имаме, къщи най-много ни интересуват. Ресторант имаме. За колко човека са фамилните къщи? Те ще се обадят и по-рано, няма проблеми. Ресторант имаме горе на третия етаж. Ще искаме да видим, да. Ако не сте хапнали, може да хапнете. Ами, точно сега търсим усилено за другото лято терен, така че като свършим с тази задача, тогава. Добре, хубаво. Какво да правим с този ключ? Ами ще отидете, сами ще отидете да го разгледате, защото аз съм фанала Добре. Пол Маркуш да ни ме води, да? Къде? Зад хотелчето нагоре. И ще го намерите. Добре. От тук вляво ли трябва да тръгнем? Вляво, погледнете я къщичката. А само една ли? Не, те са 5. 5 къщички. А проблем ли е, ако компаниите са по-шумни и вдигат шум вечерта? Има си проблеми. Трябва да са тихи. Ами поне до 12. Да. Шумна, но поне до 12. Място за паркинг имате отпреде, предполагам, се паркират хората. Значи тук имаме за хотела, там си имаме за bunгалата и там си имаме за фамилните. Да. Барбекю да правят ли са? Да, има. Ще погледнете. Да. Добре, благодаря. Всяко нещо има. Добре. Предполагам са тези, нали? Тук е добре, вижда се плажа директно. И морето.
1-2. Странно, че пише 303. 333 пише на ключа. Това са бунгала, а къщата къде е? Да не е това отсреща. Моля? Дето пускат джипове, колесари. Са колесари, да, за риба. Ама пише номер 333. Те казаха, от него вината. Мислиш, че тия бунгала ли? Тук ключа не влиза. Не са те. Три. Не. Не влиза ключа. Двадесет и девет. 27. 26. 24. 25. 27. 3 на трети ред. 3 на трети ред. 31, 32. Три. 33. Греда. Продължаваме напред. Има ли 3 цифри? 333 търсим. 555. Може би е тук. Намерих я. Има барбекю с пейка и изгледа към морето. Пейката ти гледа към морето, много е яко. Добре. Да видим от външна страна. Как е? Към морето. И вилата от външна страна. С веранда. Прозорци. Да отворим. Има климатик отвънка. Тук трябва да пасне. Пасне няма. Отваряме. Вътре баня, столетна, бойлер, чистене, душ, стая за персона, малко гардероб. Така. Климатик не видях тук. Тук в тази стая няма климатик. Има кухня с печка, хладилник, камера, хол, масички с телевизор, столове. Излиза се на терасата. Така, вижда се морето. И малко дворче с пейка. Страни съседите.
на бунгалото. Възрастни. Гардероб и пак излез към морето, обаче няма вътре климатик. Общо взето има една стая спалня, един хол, баня, кухня с хладилник, печка и още една стая с 2 легла, за който работи за цялото помещение. Няма в отделна стая климатик, а има едно за цялата вила. Как сте, юнаци? Има и паркинг за автомобили. Хотел руския. Предзвестен. Лонг Бич. Те много един до друго, вече за кой имаш предвид? Огромно. Ето и цялото комплекс. Целият комплекс. Да. След това е пътя към централния плащ, така? Сега е пътя към централния плащ. Реката, рекичка има някакъв. Как се казва тя? Не мога да ти кажа. Знам само. Изнухата. Това е кръчмата, която ви говорих. Какво става с нея? Ами тук предлагам да обядваме, когато се обладне. Хубава кръчма. Хубавичка е, тук е посещаема, оборотна е. Да, тук е комплексно точното място. Ето е Long Beach Resort Spa. Да, ама няма да спираме тук. 20 минути такова спато разглеждаме тук. Толкова много? Много. Огромно. То се изглежда и доста модерно, няма правя. Перфектно. Той каза, то е точно покрай плажа на юг, така ли? Точно. В този път. Крайбрежната алея. И аз така карам. Тук спират колите, който иска на централния плаж да плажува. Тук е паркинга. И се капят. Куба Либре. Последната станция, каза. Отиваме към пиратското селище. Рокерско пиратско добро. Не помниш ли от лодката ги видях? Рибарлъка вари. Аз рибарстваш, да. Това също нещо. Рода е на Козела и Котри. Обяснението беше последното. Не знам кое е последното. Каза, че има крокодили. Бабха има тук, да. Българска агенция безопасна храните. Стига, какви са тия. Готово заведение за направо. Аз не съм познал, той е много. И този път го нямаше рами, той беше черен път. Морски кът. Добре, той е тук не лошо. Плажът е огромен и перфектен. Дали ще стане за къпане днеска? Трябва да видим водата как ще. Пикът се гледам. Той пък не каза име на комплекс, нищо не каза. Аз запомня само последното. Тия с водите се прибират. Тук какво има? Почивна база на Българската телеграфна агенция. Добре, външна лица няма паркират. Вече тук интуитивно асфалт да свършва и минаваме на толкова. Защото той не казва последното дясно и се знае за кое става въпрос, но като не сме идвали откъде да знаем. Комплекс панорама. Да помоля да му звънна.
Бунгалата на БТА, заедно с частни бунгала. Се запитваме да видим вилите и къщите. Ами оттам, защото има камъни. Ако само в камън с двигателя е просто, защото не е двигател. Дигаш по двигателя. Сега това в дясно са малки бунгала, така ли? Да, те са двойки, тройки. Двойки и И тройки. тези вече са четвърки. Тези. И сега ще кажа четвърки. Добре. Имат се отпреди веранда, маса, столчета, прозорец. Бунгал четворка е това, така? Добре. Баня. Ивка, огледал, туалетна. Така, бойлер, душ. Стаята. Тук е спалня за двама. Шкафчета, хладилник, телевизор. И тук е място за две деца. Да, малка стаечка. Пак си има прозорец. Телевизор. Добре. Цената на това бунгало колко е за вечер? Моля? С Тошко да говоря. А сега този сезон колко бяха? Значи, това бунгало е 50 лена вечер. Светна кисела. Ето го заведението към комплекса. Качваме се нагоре. Да видим по-големите види за последния човек. И до кога свършваме напада? До 1 септември. Края на август. Септември вече. Да. А вие ли отговаряте за поддържането тук на базата? Да, общо. Това, което ни показвате 9Б сега е? Сега е тройка. Тройка се означава. Спалня. Телевизор, хладилник, легло. Още едно легло малко. За 3 човека. И баня 100 летна. Цената как беше това лято за тази тройка? Тройка да 35. 35 лева. 40. Да, 35 или 40. Има си бойлер. А терасата на къде гледа, може ли? Пак надолу. Към морето? Да, към морето. Маса с столчета, малка веранда. Тук е съседник бунгал. И пътя към морето. Където не си бил тук, нали? Не си познал. Аз не знам, че беше направен този асфалтов път. Аз не помня как вчера. Скоро е направен. 2 години. Аз помня 7 път, не помня този път асфалтов не виждам. Това са вилите, така ли? Да. За 7 човека. Те са 3 фактически, така ли? Нашата две тая е бил на листа. На друг собственик. Не със столове. Тук вече няма известно. Какви простори. Хол с телевизор.
климатик, кухня, хладилник, печка, шкафове. Спалница нагоре? Да, нагоре. Да се качим на гири. Столки. Женското присъства. Тук е баня с туалетна. Така. Една двойка стая. 2 легла. И една спалня. Доста тъмна. За двама човека. Маса, шкаф. И то не е малко тръкрило. И тераса отново. Банята. Почти баня, малко старо. Цената, която е отзади същата вила, има още една трета, която е на друг собственик, казаха хората. Тая е идентична на тази, която видяхме в момента. И след това свършва комплекса, няма повече къщи. Вили или бунгала. Тук вече е задната част с оградата. И отзади също виждаме ограда. Път явно има вход и отзади за коли. $100 на вечер, каза човека, че струва семейната вила, която видяхме преди малко. Бунгалата бяха 50 или 60 лева на вечер. Нещо такова. Тук сме наляво, нали?